Здравейте, приятели! Дойде време да качвам. И ще качвам както намерим този мега пакет с 10 пакета от футболните стикери на новата колекция от Шампионската лига, плюс един пакет бонус късметлийски пакет. Нека да започваме. Ама на мен ще ми трябва тук естензично. Така ще снимам. Ето, хванаме го. И ето. Тук има, мисля, че допълнителни карти. Стикери. Тук е късметлийски пакет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 такива пакет. Пушим първо да видим тук какво има. Отваряме. Вау! Тук какво има? Сори. Nose from sticker this time. Good luck with your next packet. Това беше някаква картичка. Добре, отваряме първи пакет. И първи стикер е на Дембеле. Това не е зле. Следващия стикер е на Санчес, ако те се произнася. Робърт Санчес. Следващия е Хайтман Алесами, Сергио Дест и следват готини. Емблемът на който идете отбор. Сребърен, изглеждащ сребърен на Еставал. Който иде е това. Добре. От първия пакет, освен Дембеле, нищо друго готино няма. Отваряме втори пакет. Надяваме се за Меси и Роналдо. Така, почваме с пак такава карта на... Този път е на Уизен. Добре. Не за сега. Следва на Ембапе! Килиан Ембапе! След това е на Робин Коч. След това е Гуиджаро. Ако ти се произнася въобще. Родри. Добре. И Джорджиньо. Тук има вече готини карти, като Ембапе, тоя Уизен. Ми е интересно лъки пакет, но той е накрая. Така. Трети пакет. Между другото, този пакетчина, ако ти като 10 пакета, струваше 24 лева. Трети пакет намираме Пао Рогба, Родриго Хесак, някакъв си. Какво стана, бе? Стана малко проблем. Пепме. Уираси.
Това подписано ли е? Хора, това май е подпис. На Зидан. Оле, това ще е ценно. И Джорджи Мукио. Добре. Четвърти пакет. Имайте предвид, че нямам никакви познания за футбола. Това е карта на Александър Павловик. Адриано. Станек. Карваджао. Езе. Сега нямам Меси, нито пък Роналдо. И Скамака. Нищо готино за сега. Печи пакет. Отваряме, има. Тук извинявам се за шума. Просто съм вкъщи. Пак такава карта, само че на Есмир Баджарак Таревик. Алексия Потелас. Гаркия. Диоманде. Конате. И Коп Мейнерс. Как се тя имена, бе, брат? Кой си кръщава ти децата? Вече сме на 5 пакета, сега още 5. Няма седа от Меси и Роналдо. Ето пък някаква готина друга карта. Били Гилмор. Такава карта. Това е, мисля, че е готино. Диас. Симон. Ван Девен. Аурсенес. Как се произнася това, бе, човек? Оле, лъки пакета сигурно ще има Роналдо, Меси, Ламин, Ямал. Не знам, брат. Така. Музакитис. Така ще отбор емблема. Перисик. Белинхам. О, това е готино. Голк и Джуботка. Джуботха. Да, Джуботка. Сега 3 пакета. В 7 пакет успяваме да открием. А не, чакай. 8 пакет успяваме да открием. Буиро. Холанд! Ерлин Холанд! Yes! Куим. Джуниет. Луис Джуниор. Баргес. И Екан Райли. Девети пакет, хора. Тук има карта на Франко Мастантуоно. Бач на този отбор. Адай. Силвия. Тонали. И Аканджи. И последен 10 пакет. Преди лъки пакета.
се пръснаха. Тук има Болтиморе, Чевалиер, Лукас Баргвал, такава карта. Филип Джахм, Флекен, Синко и Свенсон. Лъки пакет. Хора, дайте да изясним кои са OP картите преди лъки пакета. Ами, от тук са Дембеле, Ембапе, Аре, толкова са малко. Белингхам, ох, малко са. Ерлинг Холанд, тези са Ерлинг Холанд, Белингхам, Ембапе и Дембеле. Лъки пакет. Тук картите, първо, вие ще не ги виждате. Само да видите колко карти има. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 карти. Ето 3, 2, 1. Джорджиньо. Аз мисля, че го имам. Да, имам го. 2 пъти Джорджиньо. Стига бе. Уж лъки пакет. Балтиморе. Аз го имам. Ето го. Стига. Това въобще не опи. Парадес. Май аз и това го имам, май. После ще потърся. Май това го нямам обаче. Дзаде. Кесар Аспиликуета. Тоест, мисля, че го имам. Само, че не е на такава карта. Да, нямам го. Никаква карта. Това е Франк Лампард, пак същата карта. И не го нямам. И последно, може да се Меси Роналдо. Музакец. Този го имам със сигурност. Сигурен. Сега ще му покажа. Музахиц. Ух, той е